Максималните температури ще са между 3 и 8 градуса, в София около 4. Вятърът ще умеря, но от северо-запад, а в планините ще е силен по най-високите части до бурен. През нощта вятърът ще отслабне и до сутринта в повечето райони ще стихне. Ще бъде предимно ясно. Минималните температури ще са между минус 7 и минус 2 градуса, в София около минус 6, а максималните ще са между 2 и 7 градуса. Утре ще е предимно слънчево, с условия за мъгли в сутрешните часове на отделни места в котловините и низините. Вятърът ще бъде слаб от югозапад. Предимно слънчево ще бъде и по Черноморието. Преди обяд ще духа слаб северозападен вятър, след обяд ще се ориентира от юг-югозапад. Вълнението на морето ще е 2-3 бала. Чудесно време за любителите на планините. Ще бъде слънчево, а вятърът ще е слаб от запад по високите и открити части до умерен от северозапад. Максималните температури в курортите ще се повишат и ще са от минус 2 до плюс 2 градуса. Студено ветровито, на много места с валежи от сняг ще е времето в Северна Европа и в Прибалтика. Над Източна Европа температурите ще бъдат по-низки от обичайните, а облачността ще е значителна. Облачно ще е и над средноевропейските страни, но ще се задържи все още без валежи.